представили? Бисерка Борисова, Христова от Мездра. Какъв проблем имаше ти? Стеснение на уретера. Трудно уринирах и много често ме караше да уринирам. Ти си ходила в София? В София, в ЖП институт ме лекуваха и ме подлагаха на пълна опойка, на процедури с катетри. И резултат нямам от тия неща, които се правеха там. В София? Нощем, да. Нощем ставах по 4-5 пъти. Дойде тука? Да. Дадох ти билките. Да, чух за вас. И след като започнах билките, още от първата седмица усетих. Намалява и ставането. Да. Нуждата от уриниране нощта. Да. По-свободно вече уринирах, нямах тия болки, тая тежест долу ниско в слабините. Да. Нямах я. И ръката, другия проблем беше изтръпване всяка нощ на дясната ръка. Да. И след взимане на билките, ръката вече не я усещам. Нямам това изтръпване, да. За тия 3 месеца веднъж или два пъти да съм усетила леко изтръпване на ръката. Пръста само средните. Да. Така че и то изчезна. Правих ти една процедура на гръбначния стълб. Да, има голям проблем с рамото ми беше изкълчено, за което не знаех. Болеше ме от 2 седмици рамото, когато дойдох, вие го установихте това, нали? Да. И ми направихте тая лечебна процедура и като си тръгнах, вече рамото не ме болеше. Гръбначният стълб също ми беше схванат и много ме болеше. Поизправи ли се така? Да, да. И след процедурата, която направихте, направо се изправих и не усещах тия болки, с които дойдох. Добре. Ще продължим лечението. Да, да. И ще се чувстваш още по-добре. Надявам се, че за 6 месеца казахте, че ще ме излекувате и аз се силно надявам на това. Те нещата вървят нататък. Да, да. Много ти благодаря.